Здравейте! Аз съм Виолета от Миродия БГ и днес сме на гости в кухнята на All-Life – здравословно и бързо приготвена храна. Идеята ни е да направим серия от практически съвети за готвене на пастата. И днес първия съвет ще е свързан с това каква тенджера да изберем за пастата. Разбира се, общо взето може да се свари пастата във всяка тенджера, но за целта италианците са измислили специални тенджери, които се състоят от 3 части, разбира се капак. И по-интересната е тази част от тенджерата, в която всъщност се слага самата паста. Идеята на тази част от тенджерата е, когато се сложи пастата и тя бъде сварена, с едно изключително лесно движение тя да бъде отцедена, а водата си остава вътре, в случай, че пастата е необходимо още малко да поври, или ако искате част от бульона, в който е врела пастата, да се използва за самия сос. Друго нещо важно, освен тенджерата, е в колко вода ври пастата. Както забелязвате, тази тенджера е доста голяма, може би ви се струва прекалено голяма за варене на паста, но това е правилната тенджера. Най-общо казано, на 100 грама суха паста, тази традиционно, която купуваме в пакетчета, трябва да се сложи 1 литър вода и 1 чайна лъжичка сол. Това се прави с цел водата да измие нишестето, което остава по пастата, и тя да не се слепне, да се получи един моноблок. Това е основната идея на пастата. Това е първият съвет от поредицата ни с практични съвети за паста. Надявам се да ви е бил полезен.